Здравейте, аз съм Радослав Вълов и днес 18 септември ще ви представя анализът ми на валутната двойка евро-долар. Отново почвам от седмична графика. На седмична графика за сега няма развитие при тази валутна двойка. Вълновата структура тук допуска съответно развитие на двоен зигзаг до историческия връх и по този сценарий току-що в момента се развива хикс вълна, която не е завършила, съответно хикс вълна в зелено, като тя може да се развива като двоен зигзаг, съответно с W вече завършена хикс вълна. В този сценарий сме в развитие на двоен зигзаг за Y, а алтернативната възможност е хикс вълна в синьо да се развие като триъгълник или флат и чак тогава да последва следващото движение надолу. За съжаление, вълновата структура допуска хикс вълна в зелено да е завършила като сложна корекция, съответно W, Хикс, Y до 50% така ограничение да се 50% корекция да се ограничила на цялото покачване тук до историческия връх и от тук нагоре да се развива отново с тройки двоен зигзаг. Докато сме над 1.2042, тази възможност също е една реална опция. За съжаление, така на по-малките времеви рамки, според директно нисходящ сценарий, така виждате, цената продължава да изкача над нисходящия ценови канал и да се движи странично, което е така лош сигнал за нисходящия сценарий. Все още няма пробиви на 34, на 34,50, вече така ще направят този сценарий невалиден и е много вероятно да видим и по-високи стойности, което означава, че ще се развиват движения от по-голям порядък на дневна графика нагоре и чак тогава след това може да очакваме тези понижения надолу. Тоест на дневна графика означава, че ще се развие ето така един двоен зигзаг след дъното и съответно от тук нагоре, ако видим пробиви на 1.3450, ще очакваме развитие в горната част на този ценови канал, което означава, че цената може да дойде в зоната на 1.40. Но най-напред трябва да видим тук едно преодоляване на предишния връх. Съответно на този етап спрямо така последния ни анализ няма много голямо развитие. Цената е направила една корекция така до 38%, по-скоро настрани и във времето. Тук за 2 или B, за сега сме я индикирали като 2 или B, но не сме сигурни дали тя е приключила. Днес ще има много така сериозна волатилност по време на изявлението на Федералния резерв и до този момент виждате през цялата седмица се движиме след гапа, с който отвори пазара абсолютно странично. За сега тук ориентири ще бъдат преодоляването на така предишните върхове, което ще означава, че се развива още едно движение от следващия порядък нагоре и съответно и в този канал и в канала на дневна графика, който ви показах, ние ще отиваме към горната му част. Тук това са стойности от порядъка на 37, на дневна графика допуска дори стойности от порядъка на 1.40, което са значително по-високи стойности за еврото, но това ще означава, че най-напред ще видим тези ключови пробиви и съответно след това ще видим и самата структура на цената, с какво точно ще стигнем до там. Пробивите тук на нисходящия ценови канал ще отворят съответно пък мечистите сценарий директно за надолу. Ще видим най-вероятно и пробиви на 1.31, ако има текущи нива пробиви на нисходящия ценови канал, което ще означава, че въпреки така неправилната структура е възможен нисходящия сценарий, който се разглежда на седмична дневния графика директно от тук. Днес е удачен момент да се изчака специално заради развитие на спот пазара, тъй като на спота ще бъде с много силна волатилност и съответно позиции, които са близо до цената, изобщо няма да бъдат така удачно поставени с оглед на силната волатилност. За сега тук ориентири са и задържане в нисходящи ценови канали и съответно пробиви на ключовите стойности, което най-вероятно ще се случи днес при тази висока волатилност, поне най-напред и ще даде една бъдеща индикация от тук накъде ще очакваме в един средосрочен план едно придвижване на тази валутна двойка и съответно до какви стойности може да стигнем. Благодаря ви за отделеното време.